Здравейте, мистер Джей отново от Spot Music Studio. В този епизод ще ви покажа как редактирам вокалите. Както знаете, в миналия епизод направихме групиране на барабаните с лека компресия, с еквилайзери и обработихме пак с еквилайзер, компресор, бас, гитарата, след което пратихме всичките барабани към бус, към дръм буса. Ето го. Следващ дръм баса го изпратих към субмикс. Заедно с бас-гитарата. И това не е нашия груп микс за сега между барабани и бас. Продължаваме с редакцията на вокала. Това ни е писта за лид вокала. Както виждате, доста динамично. И какво ще редактирам? Ще редактирам всичките, чуем част от него. Понякога оставам твърде дълго. В пространството между, в паузите между пеенето се чуват дълго, дълго, дълго. Чувате ги тези. Понякога дълго, дълго. Ето. Бекграунд нойс, звуци има, които са не са примахнати. Лист хартия, мляскането от устните и дъховите. Какво ще редактирам? Ще махна тези излишни шумове. И някой от сега. Дали това поемане на въздух да го примахнем изцяло или да го оставим? Още не съм решил, но песента е спята наведнъж. Най-вероятно е да понижа просто нивото на поемането на въздух. Това. Така. При експорта на гласа експортното в стерео файл, затова са и двете вълни. Аз няма да го конвертирам. Моя трак съм го направил да е моно. Въпреки, че тук покажа, че е стерео, той свири в моно. И така да започнем. Понякога това, което ми прави впечатление е, че стаята, в която е записано, най-вероятно не е третирана. В смисъл, като звук да е направена така наречената мъртва стая. И чуете в как оттеква вълната. Има лека реверберация от стаята. Нали, края на сричката и първо ще ви пусна края на сричката. Някой га. И след това ще чуете това как леко отеква. Га. Ето. Сега.
Аз лично обичам стаята за запис да не е напълно мъртва, да е така, нали, звукоизолирана, да си има един естествен ревърб, който естествено не трябва да е много, тъй като след това ние ще обработим гласа и с ефекти. Така да започнем. Понякога тук имаме поемане на въздух, мисля, че е излишно за това, на този етап. Кога оставам? Кога оставам твърде дълго? Тук имаме препукване отново. Този дъх ще го оставим, ще го намалим обаче. Ето го дъха. Момент да видим първата свичка. В часа. В часа. Да. Намалям дъха, поемането на въздух с 4 децибела, да чуем. В часа. Прекалено много шум има. Не, направо ще го примахна. Прекалено много шум има по време на записа. В часа мечто обичам и желая. Часа мечто обичам и желая. Е, дали това не е просто от лоши кабели? Да бяха тези релси. Петолиния. Имахме едно кликване. Да бяха тези релси, петолиния. Тук някъде. Да. Защо го правя това? Защото... Релси, петолиния. Защото след обработка на гласа с компресията всички тези шумове ще изпъкнат прекалено много. Каква ли песен? Пак. Прекалено много шум има. Каква ли песен? Пиза. Сега, точно тук, в края на песен, на има клик. Ето. Ако го примахме, ще се получи нали? Така че за сега... Каква ли песен? Ето това.
Не, няма да го премахна, защото просто ще удържи. Ще удържи. Не. Би запял трамваят. Трамваят. Много добре. Каква ли песен би запял трамваят? В пространство отново клик. В пространство. В пространството. В пространството. Много шумовидна хартия или... Между сегато. Между сега и вчера. Ляскане. На някои места ще оставя поемането на въздух, за да има тази естественост на пеенето. Където мисълта за теб ме ближе. По длани, по очи, по слепо очия, та после... Това поемане на въздух ще го оставя тук. По длани, по очи, по слепо очия, та после се проклинам трижди, та по... Та по... Та по... Това ще го намаля. Да по... Прекалено е силно това поемане на въздух, даже с 8 децибела ще го свали. Чуем. Се проклинам трижди, да по... Се проклинам трижди, да по... Проклинам трижди, да по... И
Пишди, да по-пишди, да... Дам трижди, да после се проклинам трижди. Клик, който едва ли ще успее да примахне. Успех. През... Чувате ли тези кликове? А, точно тук може да чуете реверберацията на стаята. Тук. Това е оттекване. Това е от стаята. През сън забърсан и високо утро дочак... Бляск, шума на хартия. Отново реверберацията на стаята. Дочаквам искрева да се захлопне. Дай... Задължително махам тези. Не. Дай по... Най-после тръгвам пред мен в тревата, без кри... Без кри... В тревата, без кри... Без кришно и мъдро. Сега, понякога, какво правя? Тези Ж, С, Ш, им намалям гей на нивото в самия запис. Или използвам диеса. Зависи колко силно, от какъв микрофон. Този микрофон, който са ползвали, явно не дава толкова много високи, не е толкова отворен микрофон. Безкришно! Но на това ш... Безкришно и мъдро крачи Господ. Показваме просто различни техники. Може да го направите на всяко С, Ш, Ж, да намалите с няколко децибела по време на това, или да ползвате DSR, което ще ви покажа след това.
Няма смисъл от този. И умно е. И умно е, така и безпощадно. Много имаме извъци тук. Така и безпощадно. И безпощадно пълзи потокът с днешното ти име. Мляскни. Име през мен изтича до последна капка. Светът е покорен и значи ставам минало. Светът е покорен и значи ставам минало. Тук има и мляскани и поемане на въздух. Понякога остава. Ой, тук има и някакъв брум. Уха. Това може да е от от пода, честотите да минават през стойката на микрофона, ако няма такова качване. Или може отвън като коли, трамваи, тролейбуси да минават през улицата и да давате трептение. Типично нискочастотно веднага ги махме. Някога оставам твърде дълго. За да направя прехода да е по-плавен, ще му дам един фейд-аут. От слънцето не смея да отпия. Но изгребът бе днес така различен. Не беше.
Различен. Различен. Не беше изграден. Много странно двойно на. Личен, не беше личен. Различен, не беше изгрев, беше литургия, не бе. Не бе. Издължително всичко не мога. Просто при поемането на въздух, е имал хрип в гърлото. Но пък това е типичен пример за директно записване, без никакви обработки, без както много от съвременните певци едва ли не записват сричка по сричка. Литургия, небе. Още. И ползват мелодин, аутотюн, на waves. Литургия, небе. Направо да го примахна. Рече. Литургия, небе. Литургия, небе. Не. Още просто ще го намаля още. Литургия, небе. Беше искрев, беше литургия. Това поемане на въздух е на, почти на същия тон като литургия. Нали на същия тон, така че. Няма смисъл да се. Тук трябва да го намалим. През сън забърса. Метроном, палки. През. През сън забърса ни високо утро. Утро до няма нас много ген. Утро дочаквам искрева да се захлопне най. Хлопне. Най-после тръквам пред мен в тревата без кри. Тревата.
земята, безгрешно и безгрешно и мъдро крачи Господ, безгрешно и мъдро крачи Господа. Има сега това. Ще се опитаме после с диесър да ги понижим малко. Значи ни примахаме навсякъде поемането на въздух, но намаляме нивото му. Нека да има това живото да се усеща. Тези шумови точно в края на фразата. Много неприятно. С един фейд аут. Се опитаме да ги намалим понякога. Оставам. Ето тук отново ревербридацията на стаята. Тя е навсякъде в песента. Оставам твърде да... Оставам твърде... Тук има един клик. Оставам твърде дълго... Аз имам чувство, че той е шумен от лоши кабели. Брум. Или съм... Или съм... самата верига на записа. Микрофон, преамп, миксер, карта. Часа меш... Между... Часа... Часа... Между обичам и желая. Някой мога да използват и noise gate, който обаче... Между обичам и желая. Постоянно ще отваряш, ще затваряш. И както има динамика тази песен, има цяла част с... по-тихо изпълнение. Той гейт просто ще отрезва... Ще отрязва... ниските пасажи. Или трябва да се автоматизира прекалено дълго. Между обичам и желая. Упс. Обичам и желая. Между обичам и желая. И желая. И желая. И желая. И желая.
Mas tu bicham e gelaia. Нека да оставим това пълно на въздух тук. И желая да бяха тези релси, петолиния. Петолиния. Долиния, каква ли песен, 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 каква ли песен, каква ли песен би запял трамваят? Каква трамваят? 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 Каква ли песен би запял? Каква ли песен би запял? Трамвай. Трамвая. Това трябва да е края на песната. Да. Нека да го съкръстим от тук. Че? Трамвая. Така. Грубо сме готови с редакцията на основния вокал с премахването на тези шумове. Също правим и с втория вокал. Каква? Каква ли песен би запял трамваят? Но на втория вокал ще премахна абсолютно всички поемания на въздух, защото когато ги съчетая после, би запял трамвай. Може да се получи нали, двойно. Би запял трамвая. За по-лесно направо си ги нарежа. The ball.
Та после се проклинам трижди. Трижди. През сън забързан и високо утро дочаква дочаквам и скрева да се захлопне. Реверберацията от стаята тук. Най-после тръгвам пред мен в тревата без тревата без кривата в тревата безгришно и мъдро крачи Господ. Надявам се да има бал... Господ. Надявам се да има синхрон на шъс и така. Света, света, света те покорени, значи става минало. Света те покорени, значи става минало. Следващия. Небе!
Те беше с кръв, беше литургия. Хрипчето. Аз се чува хрипчето. Но честно казвам, аз се радвам на такива изпълнители, които не тръгват да редактират прекалено много. Иначе с компютрите в момента, с повечето програми, може да се направи всичко. Или почти всичко. През сън забързан и високо утро. Да махаме fade out към silence и се получава идеално. Дочаква би скрева да се захлопне. Най-после тръгвам пред мен в тревата. Безгрижно и мъдро крачи Господ, безгрижно и мъдро крачи Господ. Изрязах малко повече тук. Само да ви покажа, това е брум, който е тук. Този бекграунд. Вижте ги, тия малки вълнички. Ето. Е, тук може и цигара да се изпуши. Така. Та бяха тези релси. Петолиния. Каква ли песен?
линия. Каква ли песен би се... Би се пял трамваят. Каква... Но трябва да кажа, че дикцията на певеца е перфектна. Много добра дикция. Той е трамваят. Трамваят. Каква ли песен песен би се пял, песен би се пял, песен би се пял, трамвая, трамвая. Това край. Да. Направо ще го съкратим от аранжимента. Това мърдане на стойката, тя е шумови от микрофонната стойка. Не са толкова силни. Така. Понякога пял трамвая. Каква ли песен би запял трамвая? В пространството между... Сега, ще направим много, много груба редакция. Да видим. Понякога оставам твърде дълго. Сега, Logic, както виждате, певеца, нали, изпява цялата песен на един дъх. Нали, чисто с паузите, даже не е спирано и да се направи, примерно, пишем куплет, после пишем припев, куплет, е оставено и се чува този шум, между, особено си проличава това на втория глас, където се включва само на места на припева, от време на време на куплета. Това, те паузи между пеенето на втори глас, се чува шума, чува се звука от слушалките. Нали? Така че певецът го е изпрал на един дъх, без никакви редакции. Това естествено, няма толкова перфектни певци. Нали? И има леко интонационно разминаване. Logic не разполага с толкова авансирано като AutoTune, като Melodyne. Корекция на pitch. Затова нека да пробваме. В часа мечто обичам и желая. Да бяха тези релси петолиния. Каква ли песен би запял трамваят? Просто го оставим по дефолт. Ако направим бързата атака, за да може, колко бързо ще реагира, се получи, то е
модерен пейнти ефект. Каква ли песен би запял трамваят? По-добре, по-лека. Да има време да реагира ефекта. Не започва да коригира гласът. Не е толкова, въобще не е зле като пеене. В пространството между сега и вчера, където мисълта за теб ме ближе. По длани, по очи, по... Сега. Виждате, това е компресора. На Logic. Но забележете кога действа. После по очия, та после се проклинам трижди, та после се проклинам трижди, трижди, та после се проклинам. Точно така, използвам компресора като десер. Как? Ето, настройките. Виждате Activity On. Сега слушаме само частотата, която съм задал. Кюто е много тясно. И редукцията на ШС и това го правите от трешолда и гейна. Значи компресора задейства само когато чуе тая частота, която сме му задали. С нея понижаваме С, ШС, Ч. Жди, да после се проклинам трижди, жди, да по... Така. Ако ползвам идея с рана, Logic. Жди, да после се проклинам трижди. Гърми активити. На монитор. И колко децибела да намалим. Да после се проклинам трижди, да по... С десер. Да после се проклинам трижди. С компресора. Да после се проклинам трижди, да после се проклинам трижди, да после... Просто байпасвам десера и компресора, герайте жълтото. Сега е с компресора. Да после се проклинам трижди, да после се проклинам трижди. Значи, де се разема повече от СС, трябва да внимаваме, да не отнемаме много.
Аз за тая цел използвам компресора на лъчки. Еквалайзър. Знаете, много миксери, микрофони, преампови имат high-pass филтър. Той е фиксиран или на 80, или на 100, за да махне ненужните частоти под 100 Hz. Гласа само с DSR. Сега ще включим еквалайзера. През сън забърсан и високо утро дочаквам искрева да се захлопне. Най-после тръгвам пред мен в тревата безгрижно и мъдро. Предполагам, чувате разликата. Ето казва, че без еквалайзера. През сън забърсан и високо утро. Със? Дочан забърсан и високо утро. Без? През сън забърсан и високо утро. През сън забърсан. Както виждате на настройките, потискам това носовото около 500 Hz. Той диапазон е ми 4-600 Hz. Трябва, зависимост от гласа, от блендата на гласа. Давам му повече основа, като повдигам с 3 дБ около 174, широка. И 3008 Hz давам един шелф, който ще помогне при евентуално свирене на малки колони, на по радиостанции, където хората едва ли разполагат с големи стереоредбоджи, монитори, то е гласа да изпъкне. През сън забърсан и високо утро. През сън забърсан и високо утро. През сън забърсан и... Какво имаме тук? През сън забърсан и високо утро. Отново DSR. Компресора използва се като DSR, но на по-висока частота. Дигнахме с шелф средните, високите средни и високите частоти. И сега отнемаме част от СШ при 8003. През сън забърсан и високо утро. През сън забърсан и високо утро. През сън забърсан. Сега, това, което правя в момента на соло е погрешно, казал съм го и преди. Просто искам да покажа настройките, които мисля да използвам поне за сега. На този етап за обработката на вокала. Никога няма смисъл на соло. На соло е при редакцията, както направих с бекграунд, бляскане, поемане на въздух, тези неща. Следващото е компресора. Мой любим AU. През сън забърсан и високо утро. През сън забърсан и високо утро. През сън забърсан и високо утро. Значи тук това е силен пасаж и виждате gain reduction отива до 3 дБ. Дочаквам искрева да се захлопне. Най-после тръгвам пред мен в тревата безгрижно и мъдро. Крачи Господ. И умно е, така и безпощадно.
Пълзи потокът с днешното ти име, през мен изтича до последна капка. Светът е покорен и значи ставам минало. Ако престрой го ползвам, както вижте, нека да лупнем една час. Светът е покорен. С компресор, без компресор, герайте на байпас, жалко. Светът е покорен и значи ставам минало. Светът е... Светът е покорен и значи ставам минало. Светът е... Светът е покорен и значи ставам минало. Светът е... Виждате, че пиковите излизат до 4 децибела. И по този начин уравнявам ниските със силните пасажи, да нямат чак такива големи разлики. Светът е покорен и значи ставам минало. Светът е... Тук се вижда малко игра, но на тона се чува. Аз не мога да пея, за съжаление. И ползвам втори Pitch Correction на Logic, който обаче не е на скала, е хроматичен, така че няма... О, светът е покорен и значи... О, светът е... Тук трябва да е... Това трябва да е в до, отива в си. Няма как да го правим с Logic. Има, трябва да го вкарам в семплера, там да го... да семплирам гласа и да... и да го изсвиря. Няма смисъл. Това е акустична песен. Няма смисъл да прилагаме такива... по-модерни приеми. Преди значи ставам минало. Така, това е грубо обработката на гласа на този етап. Да ги пусим двата. О, светът е покорен и значи ставам минало. Да копираме настройките на втория вокал. Светът е покорен и значи ставам минало. Светът е покорен и значи ставам минало. Понякога я не беше искрев, беше литургия. През сън забързан и високо утро дочаква ми скрева да се захлопне. Най-после тръгвам пред мен в тревата безгрижно и мъдро. Компресирам доста повече втория вокал. Искам го да е по-равен, за да ми е по-лесно да го миксирам после в микса. О, крачи Господ, безгрижно и мъдро, крачи Господ. Понякога да бяха тези релси, петолиния, каква ли песен би запял трамваят, каква ли песен
би запял трамвая. Чувате тези звуци, които не можахме да премахнем по време на, нали, на пеенето, тези кликови, но, но предполагам, че в общия звук те ще се понижат. Това е за сега. Следващия път ще направим допълнителна обработка на вокалите и ще започнем... А, имаме китара да правим. Вау! Нека да продължим с китарата.